Здравейте, вие сте с мен пандата и днес ще играем WWE Raw. После ще ви кажа как точно скажеш. Ultimate. Нещо подобно. Ще играем... King of the Ring. Окей. Първи играят Коди Роуз срещу Рей Мистерио. Окей. Рей Мистерио. Тук са старите, ето ги. Пуяка, пуяка. 619. Ох! Ето я. И той го тръшва на земята. Кача се отгоре. Хей. Ох! Чакай, так му скочих. О! Ще си взема някакво оръжие. Ох. Ох. Как го бутам. Ох, и транс. И то, оф. Кача се отгоре. И пропуска много жестоко. Гледай сега. А така. Където няма да може да ме тушираш. Thank you.
Oh. Aerobic. To the bow down to the king. Me. I never let you see. I made the cage, but I can't control it. Away from me, the beast is ugly. A rage, but I guess can't hold that. And on the walls, and the closet in the wall. And the rage, but I guess don't hold it. And the rage in my head. And the body said they saved me from this kid in. Deepest in, is it in deepest skin? My skin faster, I feel like a monster. Essa é tuca. Chupa stuff, nego. Oof. Lay me down. Oh, what was that? Like a monster. Oh yeah. This inside of me. Okay. Вторая падна. Down to the... Тук разбира се ще игра с Шеймас. Няма друг начин. It's a shape for fame. И той го фаща от два удара, третия и го събаря на земята. Докато... Рубрик. Сега той ще го разкъсам от бой.